Здравейте! Днес ще се спрем на това какво представлява инфлуенсър маркетингът. Това е сътрудничество между популярни потребители на социални медии и марки за популяризиране на продукти или услуги за марките. Каква е сферата на влияние? Някога това е била козметиката на Мери Кей, дамите с прически, каращи розови кадилаци. Сега това са треньори, които правят талията по-тънка, продават гумени витамини за растеж на косата и добавки с зелен протеин на прах. Най-бляскавите и харизматичните сред нас винаги са влияли на начина, по който другите се стремят да живеят, включително продуктите, които хората купуват, за да подкрепят мечтите си за начина на живот. Но едва наскоро, с навлизането на социалните медии, оказването на влияние върху хората се превърна в реална работа. Инфлуенсър маркетингът е сътрудничество между популярни потребители на социални медии и марки за популяризиране на продукти или услуги. Тези партньорства са неофициални от зората на социалните медии. До 2009 година те бяха достатъчно често срещани, за да може Федералната търговска комисия на САЩ да се намеси и да ги регулира чрез така наречения закон Моми Блогър. Китай, Индия и Обединеното кралство са въвели подобни разпоредби. От тогава пазарът се разраства удивително бързо. От 2019 година той се удвоил повече от силата на платформи като Instagram и YouTube и на Pinduoduo и WeChat в Китай. През 2023 година икономиката на инфлуенсър маркетинга се оценява на 21 милиарда долара. Маккинзи очаква възхода на инфлуенсър маркетинга с завършването на проучване, включващо 20 000 европейски потребители. Анализът по онова време, 2014 година, отбелязва, че по-голяма част от влиянието на инфлуенсър маркетинга идва от така наречените мощни инфлуенсъри. Но проучването също така идентифицира възникващ до голяма степен неизползван пазар на по-малко активни влиятелни лица с по-малко последователи. През последните години видяхме това явление да се проявява с нарастването на микро и нано влиятелните лица. Марките използват инфлуенсър маркетинга, защото той работи както за тях, така и за потребителите и влиятелните лица. Социалните медии вече имат значително влияние върху решението за покупка на потребителите, когато Маккинзи провежда своето проучване през 2014 година. През 2022 година анализ на повече от 2000 маркетингови публикации на инфлуенсъри установява, че стратегията наистина дава положителна възвръщаемост на инвестициите за марките. Плюс това няма недостиг на потенциални влиятелни лица. В проучване от 2019 година сред няколко хиляди милениали и поколения Z, 54% казват, че биха станали инфлуенсъри, ако могат. Въпреки че не знаем колко дълго пазарът ще бъде толкова горещ, социалните медии продължават да бъдат много популярни. И марките и хората се възползват максимално от тази златна треска, докато бизнесът все още процъфтява. Отвъд лъскавата коса и мегаволтовата усмивка, какво прави някой инфлуенсър? И как работи този инфлуенсърски маркетинг? Нека да научим повече за това. Инфлуенсърите са хора за значителен брой последователи в социалните медии, които могат да повлияят на поведението на своите фенове, като потребители. Въпреки че всеки може да бъде влиятелен човек, интернет, както и светът в по-широк план, има тенденция да предпочита богатите, известните и бляскавите. Въпреки това, не всички акаунти в социалните медии представляват хора и същото важи и за влиятелните лица. Влиятелните животни също са нещо. Същото важи и за изкуствения интелект и инфлуенсърите, които го използват. Най-известният робот-инфлуенсър е постоянно 19-годишната Лил Микела, чийто акаунт с дадено стартиращ бизнес в Лос-Анджелис има 3 милиона последователи. Как изглежда сделката за инфлуенсър маркетинг? Това партньорство най-често съчетава два модела. На инфлуенсър се плаща с фиксирана ставка за публикация, за да представи продукт или услуга. Това е известно като търговска сделка. Фиксираните ставки
могат да бъдат 3 до 5 цифрени дори за инфлуенсъра без милиони последователи или глобален профил. Знаменитостите могат да таксуват 6 цифрени суми или повече за публикация. И вторият вариант. Инфлуенсър публикува публикации за продукт и услуга с връзка към портал за покупка. Всеки път, когато зрител закупи продукта, като кликне върху връзка или използване на промоционален код, инфлуенсърът печели комисионна за партньор. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!